Но мисля, че по-пряко наистина прехвърлянето е към Йоан, без да се каже на слушателите, че това е от евангелист Йоан, но те помнят тези неща. Между другото има и образ, нали? Ботре спиниш коронаретор, in ligno fundamentum suspendeletur. Основанието, фундаментума Христос, който е фундаментума, да бъде укачен на дърво. Проклете укачение на дърво. Това е обръщане на нещата. Парадокса на живота на Христос е всъщност при нас това, което трябва, не става. Ние просто пристъпваме и правим, казвам нас, след малко защо, ще кажа, защото трябва да стъпим на тази основа, а ние я опозоряваме като именно с това окачване на дърво. Virtus infirmaretus. Виртус не е просто добродетела сила. Христос е Божия сила. Силата инфирмаретор бива отслабена, е отслабена. Салус вулнераретор. Салус е спасение, но това е и здраве, и изцелението. Самото изцеление, което е Христос, той бива ранен и най-накрая вита мореретор. Живота с голямо Ж умира. Това е един катехизис, бих казала. Сбит катехизис от раждането с виждането на Словото, вече възплатеното Слово, до неговата смърт. Като има в началото, в тези, когато като Бог, когато се въплъщава в човек, приема слабостите на човека, че трябва да пие, трябва да яде, трябва да спи. И тук всъщност началото е точно свързано. Трите части, които дават неудобството да си човек. С човешката слабостите на плътта. След това обаче, и тук е изразено, той с едни глаголи, които означават всъщност пасивно страдание. Нали? Глаголите са активно, всъщност означават неприятно усещане от някаква липса. Както е. Изпитвам глад, изпитвам желание да пия, ям или пък да спа. След това е интересно, че той употребява, това са всичкото 12 от такива отказа, употребява глаголи, които са в пасивно и означава страдание. Влизането на Богочовека сред хората означава не просто само поемане на слабостта на човешката природа, а и всичко, което хората помежду си причиняват. Като има тук бичуването и умората, вече фатигаретор по-скоро е към първия дял, но след това бичуването, осъждането на праведника, обвенчаването с... Тоест, има тук цялата пасио, представена именно като страданието, което се получава отвън. Той като човек страда от хората за нашето изкупление. Така че тази рождественска проповед, както виждате, задълбочава присъствието и на Богочовека сред хората до неговата кръстна смърт, като тепърва се очаква възкресението, но това ще бъде в някоя проповед, по случай възкресна проповед. До тук свършва тази 191. И тя е толкова голяма. Това не е отказ, което има. Това е едно отказ, че тя не е много голяма. Те не са много големи. Това ми прави впечатление, всъщност, че за 5 минути може да се прочете, нали... По-малко от 5 минути. Но размишляването, дълбането, мисля, че човек трябва да остане тя да дълбае. Много натовареност. И то е именно. И на всичко отгоре лесно се помни. Да. Лесно се помни. Защото има образи. Има образ. Защото има той хуморотелен тон. Да, има ритъм. Има ритъм. Има паралелизъм също. Има и градация, между другото. Нали? Почва се от там панис и т.н. и се свържа с мореретор. Вита мореретор. Така че бих казал майсторлък от най-висока класа. Но това е майсторлък от сърцето. Тук
Тук просто искам да напомня на края на втората книга на Доктрина християна, защото в тази книга за християнското учение той говори за именно християнската риторика, за обучението на християнският проповедник и този, който пише също, че на първо място трябва да има хумилица, защото сциенция инфат. Само знанието възгордява, надува, нали, предизвиква. Може да има смирение първо. Смирение, да. Всъщност той лично в изповедите описва своя път на своето лично смирение. От надуто, защото човек е талантлив и красив, привлекателен, всяко отношение. Постепенното му смиряване. Така, по-нататък Тоест той използва тук всички тези похвати, за да могат хората лесно да го възприемат и да го запомнят. Точно така е. Той го е изпитал и като оратор, още преди да бъде християнин. Нали? Той умее да го прави. Има таланта, има и знанието. Има и опита. Вече много голям опит. Но го прави тук не за себеизтъкване, както той каза. Не за да изпъкне на бъбривия форум, цитирам изповедите, а да обърне сърцата на християните, да ги насочи и едификари, т.е. да ги да ги съзида във вярата. И то в правата вяра, нали, че това е Бог слезал сред хората. А тая привидна простота никак не е проста всъщност. Да, но между другото той има дарбата да прави като музикална форма. Защото като че ли така слуха му е много изострен и специално към тези хомеотелиотони, нали, еднаквите завършици, които дават нещо като рима. Между другото, той е автор и на първият псалм срещу донатистите, една голяма то се смята за народна, близко до народната поезия. Това е 4 век на началото, нали, не е метрична поезия с дължина и краткост, а е отделни стихове, които завършват на и или на ри. Тоест използват се тези много чести окончания в латински, да се създава впечатлението за някаква рима. Началото на римата, която е характерна за средновековието. Основата е, че има мелодичност, която помага лесно запомнене и възприятие. И това са като еднакви тактове. И те са просто като приблизително еднакви тактове. 7, 6, 8 срички. И това са неща, които съществуват преди Августин, нали? И Соколони. Има ги, това са практики, но... Това са мнемонически техники. И, да кажем, през Сребърния век, това са техники за получаване на удоволствие от говорене. От слушане на същината си, всъщност са, както казва, техники за запомняне, за възприемане лесно и за възпроизвеждане при нужда. Стихче винаги по-лесно. Точно така е. Така, по-нататък тази проповед продължава с специално внимание върху Приснодевата, върху Дева Мария, която и върху църквата, която и църквата и Дева Мария са всъщност виргинес, т.е. девици. И най-накрая се добавя, че сектамини Мария и Вестигия, да следваме стъпките на Дева Мария. Т.е. тук присъства също и Майката Божия като образец за следване. Също във всяка. Следваща, значи 196, от 197 проповед нататък са включени проповеди и фрагменти, които са произнасени вече за малко по-късно, една седмица, около Нова година. Като в едната по-голямата проповед Светия Августин се обръща към верните с молба да не следват езичниците в начина на празнуване на Новата година. Защото на Нова година, нали, това е календите на месец януари, началото на нов
период, нали, завършва се един януари месец посветен на Янус, който е закрилник на прехода. От минаване от едно време в друго, от едно състояние в друго. И римските тържества са включвали под размяна на подаръци, хубаво ядене и пиене, игри различни, нали, в амфитеатър, театър и т.н. И той съветва своите верни да не се сближават в езичниците, като следват това, в което тези езичници вярват, в някакви измислени демони, нали, а не в истинския Бог, на което се надяват и което обичат. Разликата между езичници и християни именно в трите, нали, теологични богословските добродетели. Какво вярваш, на какво се надяваш и какво обичаш. И каза, ама вие може би ще кажете, ама като дам подарък, ще получа подарък. Точно долу дес, нали, давам за да получиш. Той казва, дай елемосина, т.е. направи, дай милостиня. Нали. Докато те пируват, ти пости или спазвай, или ако не можеш да постиш, то поне до някъде. Нали. Но това беше много интересно, нали. Те казват, нали, някои верни, ма хубаво, ма и аз искам да получа, да. И тук той привежда наистина едно място пак от Евангелието за Беати Паупер Спирито и въобще за това, че бедните са тези, на които е Царството небесно. Така че има, насоката е да няма увлечение по тези неща, по това, в което вярват, на което се надяват и което обичат езичниците, защото много лесно е връщането към старите обичаи на плътта много лесно се поддава. Така че всъщност по този начин, с тези две проповеди, до някъде мисля, че може да се види настройването за влизане в нова година, всъщност се влиза с Verbum Dei, а не със Словото Божие, а не с подаръка от ближния. Никъде не се говори за подаръци на Коледа. Но центъра е внимавайте, слушайте и внимавайте. Той тук в първата част е много хубаво, една такава верига е направена. Това, което размислете за това, което сте чули. Обичайте това, върху което размислите. Обичайте това, в което сте повярвали. Призива за наистина влизане със сърце в това време и размишление, доколкото може, и съзерцание на тайната на явяването на Бог на земята.